Добър вечер, българи! Много съм отчаян. Прекалено много съм отчаян. Искам всички, които ме познаят, първо ми вижте физиономията. Нека всички вие, които ме познавате, които знаете кой съм аз, как се казвам, какво съм правил, да съобщите всичко това на целия свят, да се разпространи навсякъде постоянно, защото ми унищожават всички клипове. Разпространявайте навсякъде и нека целият свят да знае, че се казвам Илиян Петров Недев и съм от България. Няма значение дали уличната инициатива или полицията говорят лъжи за мене, нека да се каже само истината, защото от инициативата казват, че някакъв полицай от Гвардия Цивил е казал, че съм руснак, защото като ми е видял личната карта, е видял, че пише, че съм се родил в Русе, но той не знае, че това е град в България и нещата не са добре. Говорят, че съм руснак, терорист, крадец и никой не ми помага. Разпространявайте този видеоклип, той е най-важен за мен, искам да ми се помогне. И нека тези, които са виновни, да ми дадат 10 000 евро. Те се кажат, защото са ми причинени зло, да заминат за Френска Полинезия, за Таити и нека да ми се помогне да науча таитянски език и да живея столицата на Френска Полинезия, Папаете. Аз искам да живея на Бора Бора, където има много хубав живот и там да се запозная с една таитянска, защото таитянка, защото се науча таитянски език, се оженя за нея и да си взема таитянско име и трите имена ще ги смена. Не искам повече, съм българин, не искам да ме наричат руснак. Аз обичам България, да ме съм учани, но съм таков непознато, искам да се смена името и повече. Никой да не ме тако, искам да замина за Бора Бора и там да умра. Боже, помогни ми да бъде благословен за България. Бог да благослови България, това ви казвам, е последната била тук. Има една селата, която ми помогнаха пъчки и си купи. Но понеже вечер е тук един китаец, има магазини, подава билата за 2,60. Това е, приятели, Бог да благослови България, Бог да го благослови билата. Аз съм бурачо, алкохолик, помогнете ми, спасете ме, не издържа без храна, а тези от инициативата на улицата Паята нямам пари. Много съм отчаян, дори не мога да си, най-вероятно се самоубия. Помогнете ми да не го направя това. Бог да ви благослови, това е Бог да благослови. Бог да благослови България, това ви казвам, запознайте ми, помогнете, защото ви казвам,